lights so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Най-доброто студио! За студио Рошко! За най-доброто студио! Айде! Thank you.
вечер, драги гости! Честит празник на всички роми! Има ядене, има и пиене. На всички ще раздадем. А сега искам да дам думата на кмета на град Перущица. Здравейте! Много ми е приятно, че днес съм тук сред вас. И го казвам наистина от сърце, защото ако преди съм имал малко някакво притеснение, сега почнах да ви опознавам и вече виждам, че сме просто едно цяло за това. Поздравявам ви с днешния ден, ромския празник. Желая ви все така добре да сътрудничим, защото сме една Перущица и вие сте от Перущица. Край на краищата трябва да сме добри и здрави. Затова весело изкарване на днешния ви ден и до година до Амина пак да се видим. На същото време, по същото време. Всичко хубаво ви желая. Thank you.
Thank you.
Яви не, цял ли чували керата лъсването так? Яви не на най-ромски празник. Яви не цял ли чували табукуки. А сега давам думата на Наско. Честита ни ромския празник 8 април, който се чества от 1971 година, когато е бил първия конгрес и тогава са избрали нашето знаме. Също и нашия химн Джалем Джалем. Така че нека бъдем благословени. Искам да ви прочета нещо. Може би ние сме единствените, които нямат държава, но пък ние сме склонни да вярваме и сме вярващи хора. И има един стих в Библията, в една книга, наречена Псалом. И там се казва много хубав стих. Блажен е оня народ, на когото Бог е Господ. Така че ние сме блажени, понеже ние сме вярващи хора, ромите. Така че нека да празнуваме нашия празник. Но преди това искам да ви кажа едно съобщение. Кой какво е дал, след което ще посвири още малко Сашо Бен, след което пастора ще поздрави вас. И има много танци от децата, има пеене, има конкурси и други изненади. Така. Значи на първо място искам да отлича община Перущица. Общината ни осигурила 1100 лева за празника. Общината. Нека да я подираме. Общината. Която се грижи за нас. Община, която ги боли за ромите, за нас. Ние бяхме от една партия, наречени Заедно за силна община. Георги Пилев, председателя на тази партия, е изпратил 200 лева. За нас, за ромите. Асен Арсов, всички го познавате. Той е дал 200 лева за празника и е дал 10 литра ракия плюс 10 литра водка. Константин Витанов, който седи там, председател на Общинския съвет, даде 10 литра ракия. Нека Бог да го благослови. И много важно, оркестъра, оркестър Сашо Бенд свири в момента за 0 лева. За 0 лева свират момчетата. За 0 лева свират. И също магазинера Любчо на шийката, той даде безвъзмездно 10 стека пиринско бира. Нека Бог да го благослови. Това са всички дарители, които са дали, за да може този празник да бъде приятен за вас, за нас и да може да има веселба и играене. Така че сега още малко оркестър Сашо Бен ще свири, докато заснемаме един клип, след което пастора ще поздрави, ще има конкурс с рисунки на децата. Рома Акт, забравих най-важните. Фондация Рома Акт, която се грижи за ромите, отпусна 500 лева и ние купихме на децата подаръци, които ще ги видите после. Така че, Сашо Бен, дай му газ! Църква Филаделфия, пастор Стефан Христев, да поздрави вас, да ви каже нещо за ромския празник, след което всички тези деца, които го виждате,
ще видите какво са нарисували и ще видите какви награди ще спечелят и ще видите кой ще спечели първо, второ, трето място. Така, пастор Стефан Христев, заповядай. Нека Бог да те благослови. Алелуя. Честит празник, брати и сестри! Радвам се, че този ден, който Господ го е дал, това е за Неговата слава. Аз се радвам, че може да събереме в името на Исус, защото този ден Господ го е избрал, за да може ние ромите да се радваме, за да може ние ромите да се събираме в едно, а най-вече да не забравяме кой го прави. Така че мога да чета няколко стиха, само 2-3 стиха, за да може да разбереме какво иска Бог от нас. Сега е момента да може да разбереме, че единственият владетел и господар на цялата вселена, това е нашият Господ Исус Христос. Не трябва да забравяме това, което Той прави, защото ние много често забравяме това, което Той прави и се гледаме нашите интереси. Но аз се радвам, че това, което Бог е дал, това, което Бог е дал, за да може днес да се радват ромите. Искам да чета няколко глави, за да разбереме смисъла, защо се събрахме. Не само да се радваме, че тук нашите деца играят, че нашите деца ще покажат нещо, но трябва да очакваме нещо много важно. И моят въпрос е сега към вас. Вярвате ли, че Христос ще дойде? А вярвате ли, че Христос е възкръснал? Добре тогава. Аре в Йоанна 14 глава, Библията казва така. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте в мен. Това са думите на Христос. В дома на моят отец има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви проготвя място. Вярвате ли в това? Нека да бъде според вашата вяра. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Така че където съм аз, да бъдете и вие. Искате ли? Да бъде според вашата вяра. Така че Христос идва. Трябва да подготвим сърцата си за Него. И вие знаете къде отивам и пътя знаете. Знаем ли къде отиде Христос? Знаем ли къде отиде Христос? Да, обаче много хора не го знаят. И затова в Библията казва така. Тома му каза, Господи, не знаем къде отиваш. Господи, не знаем къде отиваш. А как може да знаем пътя? Всеки си има свой път. Всеки си има своите мисли. Кой Холандия, кой Германия, кой Белград, кой навсякъде. Но тук има само един единствен път. И Библията казва, аз съм пътят, истината и живота. Това са думите на Христос. Аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Ако познавахте мене, бихте познали моят отец. От сега нататък го познавате и сте го видели. Филип му каза. Много хора днешно време точно това казват. Абе, не знам Христос, дали е Бог или не. И затова Филип му задава този въпрос. Господи, покажи ни отца и това не е достатъчно. Исус му каза. Толкова време съм с вас. Не ме ли познаваш, Филипе? Който е видял мене, видял отец. Как така казваш, покажи ми отца. И сега, къде е Христос? Христос е в Словото. В Йоанна 1 глава казва, в началото бе Словото. Ако ние не четеме, няма да разберем и няма да видим лицето на Христос. Затова винаги ще се задава този въпрос. Къде е Бог? Така че моят апел към вас е, както се радваме днес на този ромски празник, така се радвайте и чакайте пришествието, то е грабването на Христос. Така че този, който вярва, ще види лицето на Христос. Този, който не вярва, е съжалявам. И затова Библията продължава и казва така. Не вярващи, че аз съм в Отца и че Отец е в мен. Думите, които аз ви казвам, не ги говоря от себе си, но Отец, който пребъдва в мен и върша своите дела. Тогава човек познава човек според делата.
Затова Библията ни казва, когато ние четеме, да знаеме къде отиваме. И аз ви казвам в името на Исус Христос, моля ви, брати и сестри, сряда и петък имаме служби, както се сме събрали тук, това е хубаво, това е добре, радваме се за този празник, защото това е нашият празник, ромският празник, това е добре, това е хубаво, но да не забравяме, че всеки момент Господ ще дойде да вземе децата си. Тези, които вярват в Христос, ще бъдат грабнати. Тези, които не вярват и не посещават църквата, затова ви моля. Ето нашите деца какво правят, когато отиват в църквата. Ние не гледаме там да си играеме или пък кой знае какво да правиме. Нашите деца, имаме специални учители, които Бог ги е поставил и учат вашите деца и нашите деца. Вашите младежи и нашите младежи. Така че ние сме хората, които може да им помогнем, за да може да даваме ръка на тези деца и на тези младежи, защото това е бъдещата църква. И ако вие вярвате, ще видите лицето на Христос. Така ви благоставям, мили брати и сестри, роми. Господ ви благослава също и моите приятели. Няма значение тук. Няма роми, няма българи, няма цигани, няма евреи. Всички сме Него и деца. Така че благославам всяка една душа. И сега искам само да видите нашите деца какво правят в църквата и как прогресират. И така Господ благослава нашите деца. Господа ви благослава, брати и сестри. Нека Бог да ни благослови. Казах в началото, бяхте по-малко хора, че Библията казва, че блажен е оня народ, на когото Бог е Господ. Така че дори да нямаме държава, Господ е наша държава. Господ е нашата държава. Халелуя. Сега, деца, елате, но дайте им рисунките да видят всички тук какво са нарисували тези деца. След което ще ги наградим, разбира се, и ще видим кой печели. Разбира се, всички печелят, но все пак има първо, второ и трето място. Така че учителите да помогнат и децата да покажат на всички кой какво е нарисувал. Темата беше на рисунката, темата беше моята мечта за ромите. Това беше темата, която децата рисуваха върху нея. Така че нека да видим какво са рисували нашите деца. Нека всяко дете да получи своята рисунка и да се обърне към хората, да се завърти от всяка страна, всеки да види рисунката. След което ще наградим и децата. Дигнете ги нагоре, момичета и момчета. Рисунките високо нагоре с двете ръце. А така, всички. Завъртете се сега. Всички нагоре рисунките и се завъртете да видят всички какво сте нарисували. Завъртете се. Нека да видят всички. Вижте, братя, скъпи и сестри, ромален, правален, какво правят вашите деца и как се справят. Пак казвам, не възпирайте децата. И Библията казва, оставете децата да отидат при Господа. Не ги възпирайте, учете ги на Библията и учете ги на ценностите на живота. Завъртете се, деца. Вижте ги, добре, огледайте ги. Ще отличим победителките и победителите. Тук са 22 деца. 12 момчета и 10 момичета. Така. Деца, сега минете назад малко, аз да мина напред. И време е да видим кой печели. Подаръци са готови, те са пред вас. Нека да почнем с по-малките деца. Първо. Така, сега. Нека да излезат напред. Нека да излезат напред. Цветан Кисимов, 4-ти Б клас. Да излезе напред. Излез напред. Така. Следващия. Митко, 4-ти Б клас. Митко, 4-ти Б клас. Напред, покажете. Анелия, 2-ти Б клас. Така. Това са първи, втори и трети.
от децата. Сега ще разберем кой на какво място е. Но моля някой да им помогне от учителите. Защото за тези деца сме приготвили, разбира се, и медали. За първо, второ, трето място. Така, покажете. Чакай. На второ място. На второ място. Това е Митко, четвърти Б клас. Моля аплодисменти за Митко. Браво, Митко, ти го заслужаваш. Дайте му подаръка за второ място. Жив и здрав бъди. Митко, сега мини назад. Сега да видим кой печели. Анелия или Цветан. Сега, победителят е. Неговото име е. Той започва с буквата. Напрежение, напрежение, напрежение. Напрежение. Цветан Кисимов! Печели първо място. Анелия остава на трето. Браво! Браво! Не, това не е за нея. Така, всички деца, които са участвали зад мен, получават подаръци също. Раздайте им кафявите турбички. Вижте кое е за момче, кое е за момиче. И сега големите да пристъпат напред. Големите деца, които са 5-ти, 6-ти клас, 7-ми клас. Елате напред, момичета. Елате напред. Полека с кабела само. Покажете вашите рисунки. Обърнете ги. Това са 7 момичета. Обърнете ги. Добре. Така. Виждате ли ги? Така. Сега. Минете назад, момичета. Сега ще викна 3 от вас. Тези, които са печелившите. Минете назад, всички момичета. Така, нека да излезе напред Мария Христева, 6-ти Б клас. Мария Христева, излез напред. Да, тя е. Пети ли? Добре. Пети клас. Извинявайте. Върбинка Димитрова, 5-ти А клас. И Васка Сенова, 6-ти Б клас. Това са трите победи. Вижте, вижте, просто покажете картинките, моля ви. Покажете. Дайте медалите на другите, добре. Сега, да видим кой печели. Така. Добре, оправете тези неща. Аз ще кажа кой печели. Сега. На второ място остава Мария Христева. Така, второ място за Мария. Остават Върбинка и Васка. Върбинка и Васка. Сега. Печели. Печели наградата. Нейното име е с буквата В. И двете с В. Извинявайте. Сега. Печели. Първо място. От 5 до 7 клас. За рисунка. Моята мечта. Печели. Васка Асенова! Аплодисменти и за Върбинка, която е на трето място. Нека да получат останалите деца своите подаръци, които са зад мен. Дайте им подаръците. Това са нашите деца. Това правят и ние оценяваме трудът. Затова всеки един, дори да не е печелил, получава по 2 подаръка. Вие, родителите, ще видите, че всеки получава по 2 подаръка и по нещо сладичко вътре в турбичките. Сега, нека да се приготви Гинка, да изпее една песен. Гинка Бошкова, която ще изпее една песен. След това Нелито ще изпее тя една песен. Така че, нека бъдем търпеливи. Има и танци, има и хора, които трябва да кажат също някои думи за празника. Но след като изпеят децата песен. Дани, дай ми телефона ти. Гинка Бошкова. Първо Нелито. Добре, първо Нелито да пее. Момите, момите плачат.
стоя ден. Чуй, що пролета звик откри света. Колкото искате. Децата, които ще танцуват първия танц, после втория ще танцуват и програмата ще продължи само с музика, веселие, играене, хоро, играене, което там ви е на душа и на сърце. Така, децата, бързо тука, които ще танцуват първия танц, момичета, момчета, Сара, организирай ги да идват насам.
Самуил. Чакъров иска да изпее една песен, след като даваме думата на Какорито. Приятели, искам още веднъж да благодаря на оркестър Сашо Бент. Това са истински роми, които за вашето добро настроение свирят без пари. Пак се повтарям. Свирят без пари оркестър Сашо Бен. Братия, бъдете благословени, живи и здрави! Честит празник на всички роми, Господа ви благославя! Исусе, те пиравме, те редроме сте. Мага бела, вечер тук е тегилава. Укрепи ман, метена вера. Възлюби ян, ман Исусе, всичко с любов и нян ман. Тоа в ме, вечно мека славина. Възлюбин ян, ман Исусе, всичко, всичко туди нян ман, тоа бе вечно мека славина. Адето маре васта, ете възке акана, айде текила вас, те лоша нас, ете възте славина. Адето маре васта, ете възке акана, айде текила Те пиравме, те редроме сте. Манга дева, вечно тук е тегилава. Укрепи ман, метена пера. Възлюби ян, ман Исусе, всичко с любов динян ман. Тоа ме, вечно мека славина. Възлюбин ян, ман Исусе, всичко, всичко туди няма, тоа пе вечно мека славина. Аден ту маре васта, еде възге акана, айден те гила вас, те лоша нас, еде възте славинас. Аден ту маре васта, еде възге акана, айден те гила вас, те лоша нас, еде възте славинас.
гитарата с оркестъра, другата изненада.